Монтана отстрани Левски в най-интересния и оспорван матч от третия кръг на турнира за Купата на България по волейбол за мъже. Тимът на Даниел Пеев спечели с 3 на 1 гейма у дома. Преди дни двата отбора играха отложен от втория кръг матч от първата осмица от Суперлигата в София, където Левски спечели с 3 на 1. Пеев коментира, че и двата отбора са доста близо като ниво, съставени са от млади и опитни играчи и затова е нормално двубоите между тях да са така оспорвани. Решаващ за развоя на матча бе третия гейм, а ето и какво казаха треньорите на двата тима. Винаги в повечето двубои, когато стане едно на едно, третия гейм е важен, тъй като той обръща психологията на матча. Вече главите връща си увереността. Нали, малко са матчовете, в които пред 2 на 1 може да стане обрат. Не, че е невъзможно, но трети гейм е ключов. Успорван, да. Смятам, че нивото на днешния матч беше по-ниско, отколкото на предишния, но при положение, че показваме такава игра в такъв ден, когато е елиминация матча и който дава класиране на един отбор, не смятам, че заслужавахме да спечелим. Може би имаше моменти в матча, които не съумяхме да вземем правилните решения и след това четвъртия гейм беше грозно като цяло. Ще си вземем поуките за следващия матч. Приключваме участие за турнира за Купа България и се фокусираме върху първенството само. Състезателят на Монтана Стефан Чавдаров е доволен от представянето си и най-вече от победата на своя тим. Много тежък матч днеска психически, защото при няколко дена загубихме от Левски и мисля, че беше важно за нас да победим този матч. Победата беше много важна наистина. Направи последната точка. Миналия ден не можа да ни влезе сервиса. Този днес не успя. Мисля, че така хубав сервис успях да бия днес. Доста асове направих. Важното е, че обърнахме в края на краищата нещата и успяхме да спечелим матча. Двата тима ще се изправят отново един срещу друг в матч от Суперлигата на 6 февруари, а до тогава на волейболистите на Монтана им предстоят две срещи. Следващия матч на монтанския тим ще бъде с Марек Дупница на 30 януари в събота от 17 часа в зала Спортна в Дупница.